И водещото от света, десетки хиляди на площада в Атина, гръцките фермери свикаха втори голям митинг срещу вдигането на данъците и срещу пенсионните вноски. Около 20 хиляди души скандираха срещу кабинета и тройката кредитори. Увеличаването на данъчната тежест е наложено от споразумението с Европейския съюз и Международния валутен фонд. Въпреки непрестанните протести и блокадата на редица пътища от 3 седмици, управляващите нямат друг избор, освен да повишат данъците. Но гражданите се чувстват подведени от новата власт след обещанията й за край на непрестанните икономии. С 27% пенсионна вноска и 26% данък. 53% от всичко отива за държавата. И това е преди производствената стойност и останалите данъци. Повечето хора се чувстват предадени. Миналата година преди изборите Алексис Ципрас се качваше по тракторите и обещаваше на фермерите, че ще спасят нивите си. А сега виждаме точно обратното.